Здравейте, колеги! Първо, честита нова година на всички. Желая на всеки един тук в тази стая успех и здраве през новата година. Днес Локомотив започва своята подготовка, първа тренировка за новата година. Пред вас е старши тренер на отбора Бруно Акрапович. Господин Акрапович, Локомотив днеска стартира занимание. Коментара ви за започващата. И аз преди всичко искам да честитам на всички нова година, на вас и на ваша фамилия. Всичко най-добро, първенствено здраве. Другото, стартувам от днес с подготовка за другата част от сезона. Всички играчи са дошли здрави. Съм уверен на всичко, че имаше операция след последния матч. И трябва още неко време да се поготви на старта с първо отбор. Липсва още Милош Петрович, който съм дал следен ден, още ден повече, поради Коледа, защото ти е празнува и на 7 и 8. И другите всички са тук и колко съм виждал на тест днес, работили са това, какво съм искал да работя в свободно време. Имали са план всекой игра. Така да може от днес или от утре сутринта да почнем с сериозна работа. Да. Освен на двете нови попълнения, които бяха обявени официално, има ли футболисти, които са на проби, чужденци или българи? Има. Ще бъде на проби. Някои играчи не толкова колко раньше, защото имамо първ път влезен един част от сезона са играчи, които са били и преди това. Имамо един брой, кои има много добро качество от играчи, които са играли последни 6 месеци и то е нещо добро. Ако може да намерим някой, кой е по-добър от тия, а то не е лесно, ще го намерим. И на проба ще бъде някой и чужденци, и българи. Може да кажете, кои са пристигнали вече, като имена? Стигнали са някой млади, няма някой от стари Петър Ботница, Ивайло Маринов, Расим Сулейман и Петър Лазански. Всички са млади. Очекувам четвъртък Тодоров. Момче, който е играл в Шкотска и Италия. И той ще даде шанса да покаже свое качество. И за сега това е. Имам още неки интереси с моя страна и от страна на играчи, кои още не е всичко финализирано, за да може да кажем да ще дойде. Вашия помощник беше в Бразилия, говориш, че е там да търси централен нападател. Нещо от там очаквате ли да пристигне? Не само от там, но очаквам на всички страни. Той беше там, виждали големо качество ми. Проблем е, защото имам попълнено място с апожинци. Имам пет на брой. За да вземемо един, мора да изгоним друг. Колко от футболисти започвате група? Не знаем дали ще всички да бъде на проба, но и преди колко са готови играчи, 22. Доста юноши дойдоха за първата тренировка. Колко на брой са те и смятате ли да се разчита повече на юноши, защото през първия полусезон почти не се обърнати към школата? Става просто като игрови минути. Въпрос е на качество от юношите. Според мое мнение не имаше някой, кой заслужава на 100% да старта. Аз искам и винаги го правим така, да прикачим някой юноши от млад тим, да покаже свое качество, да виждаю как е тренировка в първ тим. И ако някой от тие покаже да заслужава да игра в първи отбор, ще го вземе. Каква е ситуацията с Омар Баев и Райко? Ще се разделят ли с тях, защото се появиха така покрай празниците информации, че и двамата ще напуснат Локомотив? Това пак са ваша комбинация и ваша спекулация. Аз спекулация не коментирам. Това е изненаджение за мен тази въпрос. Тук ли са двамата днес? Омар Баев направили сме преди да тръгва, направили сме самолет да се връща на 12-ти. Амони Райко тук е. Добре, каква ви е целта пред този сезон? Целта пред отбора каква е? Цил? Цел, да. Цел е да играме добър футбол. Ако може да влезем в група в шестица, ако може да влезем, не беше лесно
първа част от сезона, защо толкова неща, кои са ми побъркали, побъркали план, кои съм имал. И некартарирани играчи и играчи, кои не са били подготвени и голема част на жълти картони и глобе, наказани играчи, кои са били кроз то време. Не беше възможно да направим така, как съм искал аз. Ама и пак сме могли много лесно да имаме 6-7-8 точки повече. Други въпроси, колега? Заговори се, че Христо Златински може да се присъедини към Локомотив. Това евентуално би станало през лятото. Вие искате ли го този футболист? Гледали ли сте го? Знаете ли за кой става въпрос реално? Не, ами пак казвам, всеко име, кой иска да дойде в Локомотив, мога да го погледам, да се осигурам да е качество и да му давам шанс. На друг начин няма да става. Говорихте ли с Христо Крушарски така, по време на тези празници? Чухте ли се, за да обобщите, да направите една равносметка на есенния полусезон? Горе-долу 15 пъти. Какво е неговото мнение за това, което се случва в Локомотив? Чисто игрово? Той много добре разбира какво се случва и на мен ми казва тотална поддръжка на всичко какво прави. Нека да пожелаем успех на отбора на Локомотив през 2019 година.